Студио 3 днес очаквайте. Интригата в Българската социалистическа партия се заплита. Станишев става евродепутат, ще остане ли обаче начело на партията? Наживо от Перник, кой е виновен за дефицита в болниците и защо за поредна година той е предварително планиран? И още, не питай Старило, а питай Патило. Жив ли е споменът от 6 по Рихтер и как перничани подкрепят варненци в бедствието? След 17 ефирът е ваш. Каква е цената на бедствието? Ще плащаме ли по-скъп хляб на есен? Студио 3. До края на Мондиала. Всеки делник, точно в 4, по канал 3.